Ние двете с тебе винаги сме готови да видим доброто в хората. Доживях! Аз се събудих сам. Читах под звездите много дни. Нов шкаф ли е, бе? Аз ти казах, си му и новия шкаф. Взели решение? Да. Айде, бе! Ей! Някакъв митничар ли съм? Митничар? Граничар? Кисело на се вълнува. Имаш друг текст после. Добре ли сте? Разбрах какво трябва да кажа. Не ми казвай нищо, аз ще си минавам текста. Не ми казвай нищо, защото се обърквам. Не мога така, трябва ми текст. Тъй, какво става? Некс? Не, мани тази чаша, дай. Ето документите. Не ме занимавай с нищо. Не ме спрете, ще умра. Готов сте? Да, готови сме, аз съм... Нямаме време. В момента текат последните 2 минути. Аз съм агент, брат Девица. Аз съм агент. И Биляна. Бе нещо ми лази. Няма как да обрат. Да. Какво прави сам? Ще? Аз така не можах да се науча да чета. Много ме отразим тази реплика. Кое не е така? Нито се занимавате с... лира. Не е така. Кара Митев е баща и на двамата. Не. Чак сега разбрах, защо този сериал се казва брат. You better come home, Speedy Gonzales, away from Tannery Road. Stop all of your drinking with a fun. Come home to your adobe and put some mud on the wall. La la.